Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви представим един прекрасен автомобил. Audi A8 Quattro, произведен 2015 година, 4.2 бензинов двигател и пробег от 199 000 км. Колата е с прекрасен интериор и всички възможни екстри за модела си. Седалките са черна перфорирана кожа с подгрев, обдухване, електрическо нагласяне и запаметяване, също така има и масажи. Шиби дах, дървени елементи по интериора, двузонов климатроник, изкачаща мултимедия с навигация, от която може да навигираме част от екстрите на този автомобил, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, преден и заден парктроник с камера за задно виждане, мултифункционален кожен волан с пера за скоростите, полудигитално табло, Keep Line Assist, адаптивен круиз контрол, озвучителната система EPOSE, един идеално оборудван автомобил. Автоматичен багажник с доста пространство отзад, а именно 520 литра. 20-цолови алуминиеви джанти, а отпред има автоматични адаптивни светлини. Автомобилът е наличен в нашия шоурум, разполага с пълна сервизна история и ако имате интерес към него, може да го видите във всеки работен ден от 9 до 6, както и събота от 10 до 4. Препоръчвам ви го направите с предварителна заявка на sevencars.bg. Харесайте това видео, абонирайте се за канала ни и ни очаквайте с още много интересни предложения.